Така, събирайки идеите за поколенията и за пътуването, аз лично подкрепям идеята на Пламен, но не мисля да говоря за това през цялото време, тъй като той ни введе в една много дълбока и сериозна тема за размисъл и не смятам, че трябва сега да продължаваме, а че всеки трябва само да се премисли вкъщи и ако реши да отиде на комитет, който е регистриран, мисля, че да, и просто да се включи в инициативата, както аз бих го направил. Сега, повод българите, които видяхме малко по-рано, се сещам за доста български приказки, които са свързани с концепцията за цялата история, че старото поколение е старомодно, то вече изживява един голям живот, нали, решила, че нищо не иска да се променя, старото е хубаво, новото е нещо страшно и новото поколение, което казва, ние отричаме директно старото, започваме новото и прочее. И двете идеи са хубави, т.е. не трябва задължително да отричаме старото, въпреки че всяко ново е добре забравено старо, както всички ние знаем, но въпреки това старите поколения са били доста репресирани, живели са в тези години, за които спомена нашия приятел Пламен, и по този начин са свикнали да живеят така. Ние, отново, пак ще повторя колегата преди мен, не сме изживели изцяло живота си в тези години на репресия, не сме живели вече по-близко до 100 години, както отново трябва да спомена, ами сме малко по-напред, имаме шанс да променим нещо, имаме мотивацията да го променим и живеем във време, в което наистина аз лично вярвам, че може да го променим. Така че, отново връщайки се на тази тема, ще се радвам всички ние да организираме такива ивенти, да се съберем някакви хора, пак благодарявам тук, не искам да навлизам директно в темата, но ще се радвам да участвам в такива събития, било то като организатор, като презентатор или като нещо от сорта. И връщайки се на моята тема, също се занимавам и с тренинги. Занимавам се с сайти, тренинги, програмиране и тем подобно. Мисля, концепцията на цялата част отгоре е съвсем странично и от време на време пускам по някакъв детайл, който ме интересува, може да захапе и след това никой може да се направи визитата. Идеята да се направи някаква промяна е да има някакво участие или някакъв протест, както видяхме един симпатични млади хора. Ето тези тук. Колкото и да си говорим, това, че било да речем цинично или нещо друго, това е някакъв вид изява на протест. Разбира се. И ако седим вкъщи и си мръкаме, както правят почти всички, да кажем абсолютно всички българи, няма да променим нищо. И аз мога да си кача краката на масата, да извадя бутилката ракия и да кажа, това не ми харесва, той е виновен за всичко, шефът ми е виновен за това, шефът ми е виновен за това. Мога да мръкам ужасно много. Имам познати, които мръкат ужасно много. Те не правят нищо. И може да се продължават да се мръкат вечно, защото нищо няма да променят. За да промениш нещо, трябва да дискурс. Трябва да направиш нещо иновативно, трябва да направиш нещо ново. Трябва да надееш, трябва да излезеш пред хората и да направиш това са писи, няма да го правя. Обаче може да го видите тук. Така че в общи линии това е концепцията. Всички ние трябва да бъдем достатъчно смели някъде, да изразим идеите си и да ги покажем пред хората. И това е идеята на Спри помисли, това е идеята и на Тед Хикс, Пламен София или както там го кръстим. Това е идеята по принцип нещата да се променят в правилната насока. В общи линии всичко това изисква наистина една смелост, но ако не се започне, просто няма и как да реализираме и да променим. Анекдот. Среща се български президент преди, да кажем, 10 години, и американски президент. И западен президент, така да кажем, да не цитирам конкретна нация, среща се и говорят кой живее по-добре, кой е на по-хубава страна и прочее. Ние казват едно, друго и друго. Ние казват едно, друго и друго. И българският президент казва следното. Нашата нация, 90% от хората са безкрайно интелигентни и безкрайно умни. И западният президент седна замисли се и каза, знаеш каква е разликата между двете ни страни? Наистина, концептуално. И българският президент каза какво? Западният каза, вашата страна има 90% интелигентни хора и 10% глупави. Нашата има 90 глупави и 10 умни. Разликата е, че вас ви управлява 10 глупави, а нашата 10 умни. И с самите вие може да се направите изводите. В общи линии това е основната идея. Имам и още един слайд, който също искам да шоуна, защото музика е много ми хареса. Това, че ти казах един слайд да уча, ще покажа един. За всичко останало няма невъзможни неща, както и за това също, за което преди малко говорих. Ако не искаме, винаги може да променим нещо, просто не да седим вкъщи, не просто да кажем, да, аз ще го свърша, аз ще помогна, аз ще направя нещо. Мисля, това, което ми харесва 450 години назад в развитите страни, е, че тогава думата е значила нещо. Тогава честта е имала някакъв смисъл. Тогава въпрос на чест е ти да си дадеш думата и да я спазиш. Иначе просто не струваш нищо. Не
изпълниш кухнята апарат. Разликата е, че в България, когато някой каже нещо, това обикновено нищо не значи. Ако не е подписано и нотариално заверено на 45 места и след това има 35 свидетели с 5 гаранта и с предварително дадена сума и така нататък, иначе просто не се върши никаква работа. Неприятно, но аз вярвам, че това може да се промени. Надявам се да вярвате и вие.